Чиче! Войчана ме! Къде е това? После ще говориш, бе? Давай да те изчакам да дължи. Не, има капак. Номер 58. Не, 58. Ма чакай, защото ме объркахте. С Нисан S14 2000 кубически сантиметра с турбо. Да. Отново от Варна. Красивир Стефанов! Краси, продължаваме ли? Според тебе. За днес съмнявам, Едва ли? Сваляйте штеризона и обувките ще си ходиш. Втори си. 93,41 точки. Пожелавам успех напред. Шишенца, нали знаеш?